Скъпи приятели, шоуто Viva Las Vegas тръгва на турне, а ето и датите. На 28 август сме в летен театър Добрич, веднага след това Варна Брикпорт на 29 август. На 30 август сме в Шумен летен театър, след това 4 септември сме в Бургас летен театър и завършваме на 28 септември в Пловдив Ивент Център. За мен е огромно удоволствие да се срещнем с вас, с голямата банда, с балета, с най-доброто от 60-те и 70-те години. Елвис, Том Джонс, Битълс, Синатра, Рей Чарлз и разбира се намигване към българската музика, като Георги Минчев, Емил Димитров, Васил Найденов, въобще Уау, уау, Джули, блажени години, рок-н-рола беше млад. Къде ми са детските книжки? Елате да изживеем заедно тази прекрасна емоция. А билетите са вече в продажба в мрежите на Eventim, Grabo, EasyPay Go и касите по места на EasyPay. Очакваме ви с огромно нетърпение. Обичаме ви!